днешното редовно заседание на Общинския съвет Бяла Слатина при кворум от 19 присъстващи. Доктор Николов и госпожа Йотова са заявили отсъствие поради неотложни ангажименти. Пред вас е проект за дневен ред. Запознати се предварително. Имате ли някакви други мнения, виждания? Не, който е съгласен с така предложения дневен ред, моля да гласувам. Против и въздържали се няма. Дневният ред се приема. Първа точка касае допълнение в наредба номер 5 за определянето и администрирането на местните такси и цени на услуги на територията на община Бяла Слатина. Точката е разглеждана в Комисията по нормативна уредба и конфликт на интереси и бюджетната комисия. Господин Ценов. Нормативната комисия единодушно предлага следния проект за решение. Първо допълва наредба номер 5, както следва. Добавя точка 10 към член 37 от раздел 4, а от раздел 6 такси за технически услуги. Издаване на разрешение за поставяне на рекламно-информационни елементи. Срокът на издаване е 10 дни, а размерът на таксата за услугата е 20 лева. Второ, добавя буква Ж към член 19 алинея 4 от раздел 2. Такса за ползване на пазари, тържища, панаири, тротуари, площади, улични платна и терени друго предназначение. Физическите и юридически лица заплащат месечна такса за рекламно-информационните елементи върху сгради и терени общинска собственост за квадратен метър рекламна площ, както следва, долу е табличката с цените и настоящото изменение влиза в сила в деня на влизане в сила на настоящото решение. Бюджетната комисия? И нашата комисия прие така предложени проект за решение. Благодаря. Колеги, имате ли някакви мнения, въпроси по тази точка? Ако няма, може да преминем към гласуване, което е поименно и към точка 2 от дневния ред. Отчет на кмета на общината за изразходвани средства за командировъчни през второто 3-месечие на 2016 година. Точката е разглеждана на бюджетната комисия. Госпожо Искренова. Нашата комисия приема за сведение информация отчета на кмета на община Бяла Слатина за третото 3-месечие на 2016 година и одобрява както следва изплатени средства за командировъчни дневни в размер на 225,84 лв. и изплатени средства за нощувки в размер на 140 лв. Благодаря. Колеги, в точката имате ли въпроси, изказвания? Няма. Преминаваме към поименно гласуване и към точка 3.1. Актуализация на бюджета на община Бяла Слатина за 2016 година. Тази точка е разгледана във всички постоянни комисии на Общинския съвет. Може най-напред своето становище да даде Комисията по образование и култура. Госпожо Късовска. Нашата комисия предлага следния проект за решение, а именно първо увеличава средствата за местна дейност, осветление на улици и площади, параграф 10, издръжка по бюджета на общински предприятия, чистота и строителство с 5000 лв. Средствата в размер на 5000 лв. се осигуряват от преизпълнение на собствени приходи, параграф 2406, приходи от наеми на земя. Второ, увеличава средствата за работни заплати и осигурителни вноски за местна дейност, осветление на улици и площади, параграф 010205 по бюджета на общински предприятия, чистота и строителство с 3300 лв. Средствата в размер на 3300 лв. се осигуряват от параграф 010205 на дейност, други дейности по жилищно строителство и благоустрояване на общинско предприятие, чистота и строителство. Трето, актуализира приложение номер 5 към решение номер 51 от 28 януари 2016 година и то добива следния вид, съгласно приложение номер 5, всички го имате пред себе си. Четвърто, увеличава бюджета на местна дейност, общинска администрация с 70 000 лв. Средствата се осигуряват от преизпълнение на собствени приходи. Пето, увеличава параграф 4500 субсидии за организации с нестопанска цел до финансирана държавна дейност с 1000 лв. Било 87 050 лв. Става 88 050 лв. Средствата в размер на 1000 лв. се осигуряват от преизпълнение на собствени приходи. 5.1. Целевата субсидия ще се предостави на Народно читалище Васил Левски 1899, село Търнак, след представяне на разходооправдателни документи за извършената работа, но не по-късно от 15 декември 2016 година. Благодаря. Бюджетната комисия? Нашата комисия прие така предложена проект за решение. Благодаря. Нормативната?
Единодушно при решение. Благодаря ви. Комисията по устройство на територията и екология. Единодушно. Благодаря. Здравната комисия. И 5 присъстващи, 5 бяха за. Благодаря на доктор Антонов и комисията по младежта и спорта. 3 присъстващи и 3 за. Благодаря. Колеги, по тази точка имате ли някакви въпроси, изказвания? Няма. Преминаваме към поименно гласуване. И към точка 3.2. Актуализация на разчета за капиталови разходи на община Бяла Слатина за 2016 година. Точката е разглеждана в бюджетната комисия и в комисията по устройство на територията и екология. Госпожо Искренова. Нашата комисия прие така предложения проект за решение, именно разрешава включването на нови обекти при отчета на капиталовите разходи на община Бяла Слатина за 2016 година, както следва. Нов обект климатик за вместо Соколаре, източник на средства собствени приходи, било 0 лева, става 880 лева. Средствата в размер на 880 лева се осигуряват от издръжка на местна дейност и други дейности по жилищно строителство, благоустройство и регионално развитие. Втори нов обект климатик, източник на средства собствени приходи, било 0 лева, става 1620 лева. Средствата в размер на 1620 лева се осигуряват от обект изготвяне на работен проект Яторски надзор за реконструкция и изграждане на нови участъци на част от вътрешната водопроводна мрежа на селата Галиче, Габър, Киза, Соколаре и Радомир, община Бяла Слатина. Трети нов обект – подмяна на участъци от съществуваща водопроводна мрежа в село Търнава, източник на средства, трансфер от МРРБ, било 0 лева, става 485 000 лева. Средствата в размер на 485 000 лева се осигуряват от трансфери в бюджети, получени трансфери от МРРБ. Второ, разрешава промени в следните обекти в разчета на капиталовите разходи на община Бяла Слатина за 2016 година. Обект – промяна на участъци от съществуваща водопроводна мрежа в улиците Хаджи Димитър, Христо Ботев, Харелков, Любен Каравелов, Княз Музуков, Димитър Благоев и Любомир. Изграждане на канализационни клонове по улици Хаджи Димитър, Княз Музуков и Любомир, град Бяла Слатина. Източник на средства, трансфер от МРРБ, било 800 000 лева, става 1 милион и 11 000 лева. Обект – изготвяне на работен проект и авторски надзор за реконструкция и изграждане на нови участъци на част от вътрешната водопроводна мрежа на селата Галиче, Габър, Копица, Соколаре и Радомир, община Бяла Слатина. Източник на средства собствени приходи, стойност на обекта 270 000 лева, в това число 22 800 лева за 2016 година. Било 22 800 лева, става 21 180 лева. Средствата в размер на 1620 лева се прехвърлят за обект климатик по раздел 1.2. Обект детска площадка скът за отдих в град Бяла Слатина, източник на средства собствени приходи. Било 25 000 лева, става 26 807 лева. Средствата в размер на 1807 лева се осигуряват от местна дейност, спортни бази и спорт за всички. Благодаря. Комисията по устройство на територията и екология. Единодушно подкрепя проекта е решение. Благодаря. Колеги, по тази точка имате ли някакви мнения, въпроси? Няма. Преминаваме към поименно гласуване и към точка 3.3. Относно даване на съгласие за преминаване в управление на Асоциацията по ВиК Враца на новоизградените активи на ВиК системи и съоръжения на територията на община Бяла Слатина и предоставянето им за стопанисване, поддържане и експлоатация на ВиК ООД град Враца. Тази точка е разглеждана в комисията по устройство на територията и екология. Господин Алексиев. Нашата комисия единодушно подкрепи проекта за решение, който е следния. Дава съгласие за преминаване в управление на Асоциацията по водоснабдяване и канализация, обслужвана от ВиК ООД Враца, на новоизградените и въведени в експлоатация ВиК системи и съоръжения за периода 1.1.15 до 1.3.16 година на територията на община Бяла Слатина и предоставянето им за стопанисване, поддържане и експлоатация на ВиК ООД Враца. Благодаря. Колеги, имате ли някакви въпроси, мнения? Няма. Преминаваме към гласуване, което е поименно и към точка 3.4. Определяне вида и местонахождението на жилищата общинска собственост. Точката е разглеждана в комисията по нормативна уредба и конфликт на интереси, в комисията по устройство на територията и екология. Господин Ценов. Нашата комисия предлага за следния проект за решение. Първо, отменя решение номер 315 от 20.12.2012 г. на Общински съвет Бяла Слатина.
Второ, утвърждава списъка по приложение 1 на общинските жилища, разпределени по предназначение, както следва. 1. За настаняване под наем на граждани с установени жилищни нужди 6 броя. И 2. Ведомствени жилища 11 броя. Единодушно 5 за. Благодаря. Комисията по устройство на територията и екология. Единодушно подкрепя проекта. Благодаря. Колеги, по тази точка имате ли някакви мнения, въпроси? Няма. Преминаваме към поименно гласуване и към точка 3.5. Поставяне на слънцезащитно съоръжение от 22,5 квадратни метра с размери 9 метра на 2,5 метра, улица Гофа Златарев, село Галиче. Точката е разглеждана в Комисията по устройство на територията и екология. Господин Алексиев. Комисията единодушно подкрепи проекта за решение, което е следния. Дава съгласие главният архитект на община Бяла Слатина да одобри схема за поставяне по реда на член 56 алинея 2 от Закона за устройство на територията на предвиденото в скицата предложение място. Благодаря. Колеги, някакви въпроси по тази точка, мнения? Няма. Тогава моля, който е съгласен с така предложения проект за решение, да гласува. Против? Въздържали се? Няма. Конфликт на интерес. Колеги, проект за решение е подкрепен от 18 за, единодушно. Господин Шарки Съмов дава отвод. Точка 4.1. Молба за отпускане на персонална пенсия. Тази точка е разглеждана в Комисията по здравна и социална политика. Доктор Антонов. Така. Взехме решение, предлагаме да вземе от Общински съвет, следното решение одобрява отпускането на еднократна помощ, всъщност на еднократна персонална пенсия, да, аз не съм събрал това, за детето на Анита Георгиева Цекова от село Алтимир, а именно детето се казва Лиляна Пламенова Георгиева. Даваме предложението фактически, то се одобрява. Благодаря. Колеги, по тази точка имате ли някакви въпроси, мнения? Няма. Който е съгласен с така предложения проект за решение, моля да гласува. Против? Въздържали се? Няма. Приема се единодушно. Точка 4.2. Молба за отпускане на еднократна парична помощ на физически лица за отстраняване на щети, настъпили вследствие на бедствия и аварии на основни жилища. Точката е разглеждана в Комисията по здравна и социална политика, в Комисията по устройство на територията и екология и бюджетната комисия. Доктор Антон, вашето становище. При 5 присъстващи 5 гласуваха за, одобрява отпускането на еднократна помощ на Данчо Долков Ангелов за строителни материали във връзка с отстраняване на последствия от пожар в неговото жилище. Всички бяха за. Благодаря. Комисията по устройство на територията и екология. Единодушно 5 за. Благодаря. И бюджетната комисия. Нашата комисия приема проект за решение. Благодаря. Колеги, по точката някакви мнения, въпроси имате ли? Няма. Преминаваме към поименно гласуване. И към точка 4.3, която касае молбите за отпускане на еднократна парична помощ за лечение. Те са разглеждани в Комисията по здравна и социална политика и в бюджетната комисия. Доктор Антонов. Така, 4 молби бяха одобрени. Ще ги чета всичките. Одобрява отпускането на еднократна помощ на Галина Христова Иванова в размер на 200 лева за лечение на баща и Христо Герков Барбанчев. Втората молба е одобрява отпускането на еднократна помощ на Мариета Симеонова Генова в размер на 200 лева за лечение на сина и Павел Красимиров Генов. Третото одобрява отпускането на еднократна помощ на Христина Григорова Нецова в размер на 200 лева за лечение. И четвърто, одобрява отпускането на еднократна помощ на Симеон Петров Гергов в размер на 200 лева за лечение. Единодушно се гласува. Благодаря. Бюджетната комисия. Нашата комисия прие предложените молби за отпускане на еднократна парична помощ. Благодаря ви. Колеги, имате ли някакви мнения, въпроси? Няма. Може да преминем към поименно гласуване. И към точка 5 от дневния ред. Питане на общински съветници и граждани. Такива по надлежния ред постъпили няма. И към точка 6 разни. Имате думата, ако желаете, господин Терзийски.
Искам да поздравим кмета за добрата идея да се изчистят храсти като банкетите на четвъртокласната пътна мрежа, но да му напомним за ангажимента за мантинела на завоя на пътя между Търнава и Галич. Така беше. Взехте ми думите от устата. Вчера ходих да видя какво са изчистили и аз... Не, направо чудесно. Да, обаче това вече областна, че няма мантинел. Ако може да се направи по-американски такова, защото да се облъсне 10-тонен камион да не може излезе от дома. Поне се оказва, че ще ни бъде предоставена от Агенция Пътна инфраструктура, но има такава втора употреба, но за сега са отказали предоставянето на община Бяла Слатина. Има свалени магистрали. Те ги свалиха? Свалени си за прибране. Да свалим от тия новите на магистрала Хемус. Не, тук където беше на завоя срещу... Свалени? Срещу... кажете го... Феята. И свалени? Да, и са прибрани. Само така трябва да грижовни хора. Всички резултати вече са налице от поименните гласувания. Абсолютно всички решения с поименно гласуване са подкрепени единодушно. Благодаря ви за присъствието. Закривам заседание.